Ей, Панча, дека Лазове? Не знам, Гарга. Ти видял ли си? На кой ципаш, бе ти, ей? Не, бе, Гарга! Ти да не си го видял Лазо Дългио? Осема, бе, Гарга. Как си тръгнал? На кой говорим аз? Гарга! Бе, моля! Остига сестра ми. Върши ти опичко, мата! Ей, що занесо? Ако некой повиде Лазо Дългио, кажете му, отимики гаргта го тераше. Чао!